Здравейте, фитнес маняци! Днес отново сме във Варна. На гости днес ни е един много специален човек, професионалист, с доста титли в областта на бодибилдинга. Това е Диан Михайлов. Здравейте, Дидо! Здравейте! Здравейте на всички! Може ли да ни кажеш точно какви титли си спечелял, колко са на брой и в каква категория? Ами в България категория инвалиди 2007, 2008 и 2009, а 2008 световното по фитнес и културизъм в Полша. Благодаря ти много, Дидо. Какво ще ни покаже днес, Дидо? Ще направим една бърза тренировка за гърди и за трицепс. Като за гърди ще има 3 упражнения и 2 за трицепс. Благодаря ти, Дидо. Значи направо да започваме. Днес аз ще бъда само наблюдател. Горната част ще почнем или от, да, от го? Ай, ще сложа. Качваме ли още? Добре. Да, ето виждате как тренират професионалистите, драги зрители. Добре, бъдеш професионалист. Добре, бъдеш професионалист. Бъдеш професионалист, не си няма какво да се научи. Много добра динамика, много добра механика на изпълнение на движението. Значи ти почваш от горната част, ти върши към долната, нали? От, от горна към долна вървиш. Първо от горната част към долната, защото повечето започват средна и им изостанат горната. Горната по-трудно се твари и по-бавно расте. Заради това започваме от горната, максимално да я натваряме. Като задължително има две серии преди това, които сега не направихме, те са загряващи. Защото всички контузии станат в първото, второто бутане. Добре, благодаря ти. Ако ще стоим още тези, сега виж го как е. Пек дек. Добре, Дидо, можеш ли да обясниш на нашите зрители това упражнение, кое поред трябва да се изпълнява, точно кои части на гръдния мускул фащат? Реда е този, по който ги направихме. Първо е наклонната лежанка, като там са 3 серии по 10. Като първоначално има 2 загряващи, може да се почне от 20-15 и след това основните 3 десятки. След това правата лежанка, там задължително имаме 3 по 10. Говорим за основна част да порасне мускула. И след това на пек дека може да ги направим 15-12-10. 15-12-10? Повторенията? Да, повторенията. Това е всичко, за което говорим на повторенията. А точно за какво използваш пек дека при тебе? За да може да се затвори вътре гърдата. Добре, и за да... вътрешната част, за канала работим. Да, и да може да се нафибри на максимум. Добре, благодаря ти. Следващото упражнение, което ще ни покажеш, е за? Трицепс. За трицепс. На скрепте. Като тук
може да сменят ръководството. Не забравяйте задължително при това изпълнение, че палците трябва да са отгоре. Повече го правят погрешно и хващат така, тогава не влиза максимално трябва. И задължително движението е цяло отгоре до долу. Не трябва да го икономисват, повечето икономисват това движение. Казваш, не трябва да се... серии се прави специално така, както аз го тренирам, 15, 12, 10. Три серии? Три серии задължително. Три серии не... на 4-5 серии не е препоръчително? Аз специално не правя 4-5, защото когато в основен период искаме мускулна маса, няма смисъл да правим 5 серии. А когато чистиш, когато си на диета? Когато чистя, има различни методи. Аз специално чистя с 12, максимум 15 повторения. Почивките? Поред зависимост от ръцете. Почивките са много относителни. Някой път са 3 секунди, някой път 40, някой път минута, според завис. Подходът е просто интуитивен при тебя, така вече, да, гледаш формата и преценяваш точно какво трябва да се случи. Да, да, което това... не го препоръчвам за начинаещите, те да се спазват задължително една минута почивка. Ако са много тежки килограмите, да ми почиват по минута и половина. При краката задължително да почиват. Поне минута и половина, две. Благодаря ти. Значи, ако можеш да ми покажеш още нещо. Малко висока. Използваш 90 градусов ъгъл. Да, по-добре е вариант е да е по-ниска, за да не се опира дъмбело, но тъй като няма. Да. Може да се изпълнява това. Но кръст е там, доколкото знам. Добре, някои характерни особености при това упражнение, което трябва да отбележиш? Задължително се пазете лактите, правете го като второ упражнение, защото повечето вземат много тежко. И при първо упражнение на тази свободна тежест, която се клати наляво и надясно. А лактите задължително много... трябва да са колкото са може по-прибрани или по-отворени? Всеки трябва да го изпълнява така, че да чувства как му се напарват трицепса. При някой просто самия мускул е така захванат, че му е по-удобно, когато са по-широко постане, при други по-тясно постане. Да, има и по-схванати в раменети, и по-еластични в раменети и така. Добре, благодаря ти много, Дило, наистина много поучителен. И задължително корем на всяка тренировка. Задължително корем на всяка тренировка. Беше много поучителна тази тренировка. Много ти благодаря за вниманието, което ни удели. Това беше за днес, драги зрители. Ще се срещнем другия път отново с Дидо, което ще ни покаже някои, може би, по-пикантни упражнения, с които се подготвя за световното, което е сега в Италия. На коя дата беше? На 14. Добре, Дило. Желая ти успех на това първенство. Мерси. За днес беше това, драги зрители. Ще се срещнем другия път. Чао!